Бънивърс от Петър Йорданов, Бъни. Бъни, много ти благодаря, беше страхотно. Мен лично много ме отнесе тая музика, много ми харесва и извиква природни космически картини. Започвам да разбирам алюзията в заглавието Бънивърс, Юнивърс, Мултивърс, или поне на мен така малко ми седи. Иска ми се преди да ти задам първия си въпрос, да спомена някои проекти, в които участваш. Сигурно ще изпусна някой, но това са основно ветрове, тъпани и гайди, акустик сол, тримен оркестра, както и множество колаборации с народни певици като Юлия Гадерова, Валентина Добрева, Николета Николова. Наистина впечатляваща бройка. В колко проекта всъщност участваш и как се справяш с всички тях едновременно? Не съм ги борил, те се в времето се променят. Просто по някакъв път са повече, за колкото имам енергия и мога да съчетая. Така че няма точна бройка, но то и няма нужда. Така, защото някои във времето имат нужда от пауза, за да си презаредят, след това след 1-2 години се връщат и така, те не са едновременно. Да, понеже бройката ми се струва наистина голяма, аз лично не знам дали бих се справил. Зависи, не знам. Добре, точно са ми. Браво, това се чува. Добре, можеш ли да ни разкажеш малко за това, което чухме сега, Бънивърс, твоя солов проект? Той може би е част от него, не е цялото, не знам. Да, сега е само горната част, т.е. нали, от кръста нагоре. В смисъл, защото не съм взел ударните, нали, ползвам такива кик педали, кахон и различни видове перкусии и става по-огнено на моменти, но пък сега беше по-флуидно и някакси по-спокойно. Бънивърс може да се каже, че не е точно солов проект, защото винаги се комбинирам с някакви хора. По-рядко го правя така сам, но и двете си имат плюсови и минуси и интересно по някой път с Косио Костин Кучев правиме комбинация с тези певици, които ти спомена, с различни хора. И така идеята ми е да носи някакво спокойствие, особено в този формат с тези хандпани. Така да е красиво и лекичко и спокойно и ефирно, да приспива децата. Да. Точно такова беше много хубаво и медитативно, на моменти и по-интензивно. Да, не издържах. Не трябваше да бъде. В смисъл, идеята си беше да е точно приспивно, но в един момент и аз просто почвам да изпадам в противоречие с себе си и то се усеща. Добре, като спомена хандпановете или хенг дръмовете или спейс дръмовете, аз не знам дали има някаква разлика между всичките тези наименования. Ще ни разкажеш ли малко за тях? Мен е много интересно да разбера повече. Да, тези хандпани са от различни хора. Този е с дървено дъно и е много специален, много интересен инструмент. Те са много малко са такива в цял свят. Просто доста време чаках за него и така си го желаях, защото има много различен тембър. Този, той с нотички отдолу, тук от тази страна също има. Иначе за инструмента мога много да разказвам. Корените са му от Тринидад и Тобаго, където имало много африкански роби. Те са работили там на памукови плантации и общо са нямали инструменти и са си правили от каквото има и затова са започнали да бърбанят по едни варели, които имало там от петрол. И в началото на тези варели са им казвали oil drum и се биели върху него. Последствие на много удари метала започва да хваща някакъв тон и те започват да си го използват съпровод на песните и така се ражда инструмента steel drum, който е дядото на хандпана и започват експериментите с настройване на метални инструменти и стават цели оркестри от по 50, 60, 70 човека, които свират на варели и свират класическа музика, сока, калипсо, самба, всякакви неща. Толкова интересно, че те могат да изпълнят абсолютно всяко произведение, защото има варели, които наподобяват партията на цигулката. Примерно имат много такива много малки кръгчета, има варел, който целият варел е един бас, примерно такова, един нисък тон. И както в оркестъра има контрабас, виола, виолончело, цигулка, различните размери, така и с варелите. И това е... Този пък е по-маничък.
инструментите са кухи, вътре няма нищо. Те са, така са настроени заради различните диаметри на окръжностите. И това им придава този звук. И така. Това е накратко за инструментите. Много хубаво, защото комбинира ритъм, мелодия и хармония. Тази част в центъра е инспирирана от индонезийския гамелан, които са едни гонгчета. И майстора, който е изобретил този инструмент, е един швейцарец Феликс. Той 30 години първо е бил акордьор в такъв оркестър, дето са правили варелите. И това му умение да настройва метала, защото той почти след всяко свирене се е разстройвал, му е дал възможността да може да интегрира нови неща, като този индонезийски гамелан, който е в центъра. Да, и това е най-ниският тон в инструмента, казва се динг и тук се свири като перкусия, мелодиите са отстрани и така можеш да комбинираш ритъм и мелодия, примерно ритъм, мелодия, ритъм, мелодия. И третото е, че можеш да свириш и хармония. Два или повече тона едно време. Да, и така имаш 3 основни елемента в музиката, събрани тук и е много вълшебно. Да, много е разнообразен. Аз си направих леко проучване и разбрах, че има и електронни варианти. Това пък ми изглежда още по-невероятно. Сигурно може да се настройват в различни тоналности, с ефекти. Да, си имам такъв. Те са с много опции. Може да им сменяш звука, докато тези всеки един е темпериран в един тон. Не може да се променя както китарата и другите инструменти. Той си е темпериран и това е. Електронния естествено може да се променя. Херците, честотите, всичко може да му се променя, но като всяко нещо има си плюсове, има и минус. Примерно няма толкова sensitivity и толкова нюанси. Примерно тук в една нотичка, зависи къде сложиш пръста, имаш различни тонове. Или мютване и така нататък. Там имаш по-малко от тези цветове. Но пък има други бонуси и така. Яко. Интересно ми е, според теб, има ли в България сцена за хора, които се вълнуват наистина от по-експериментална музика, от нещата, разбира се, за които ти имаш наблюдения в, да речем, Fusion World, етно сцената, дали има хора, които наистина врат и кипят в това, как събират ли се хора по концерти, каква е динамиката въобще в последните 10 години, защото аз си спомням, примерно, когато примерно група като Орътница се появи и като че ли имаше едно леко неохипарско дори движение, което постепенно се разми и в момента не мога даже да определя точно какво е хипстърско или как да го нарека. Дали продължават млади хора да идват на концертите и как мислиш? Ами то според мен сцената тук цяло почти за всичко е малка. Дали има някои стилове, дето събират по-голяма аудитория, но специално този World Ethno Fusion сектор, който съм аз, е доста нишов и така по-камерен, което за мен е абсолютно окей. Някакси аз така то е много различно и специфично и не е масово. Това, което с Орътница се случи и с други групи се случва, някакси като е замесен българския фолклор и по-лесно става нещата, защото е по-близко естествено до масата хора, които живеем тук. И така, но неща вече, които са по-отдалечени от българския фолклор, много трудно трябва, като рок музиката, може би години и така. Да, тя е... Но за много неща, включително и за... Да, малка е нашата сцена, така че... Важното е, че има. Как си представяш, че ще звучи твоята музика, примерно след 30 години или след 20, да не те затруднявам прекалено? Да, не знам, много интересно. Аз в някакъв момент ще си изобретя инструмент, защото пробвам разни неща, експериментирам с чук.
И с къс, да. Ами да, те инструменти се настроят с чук. Да, и... Така че не знам как ще гледате. Сигурно ще еволюира до някак, защото аз започнах с тарамбука, после преминах на кахон. Нали, хората, които не знаят, кахон е такъв перкусионен инструмент, една кутия, на която седиш и свириш, и той пак е и дошъл от немотията. Хората, пак роби в Перу, които са работили и са нямали музикални инструменти, те са почнали да тропат по щайги и по кутии за пури и такива неща и завъртили кахона. И мен всеки път ме интересуват такива инструменти, някакси ми приличат, както и този, както и кахона, и някакви малко по-необичайни комбинации, така че най-вероятно ще намеря нещо друго след 30 години. Ще го изобретиш един вид. Сигурно, да. Или някой друг ще го изобрети, както това нещо, и аз ще се възползвам. И така. Да. Най-вероятно нещо такова ще стане. Но сигурно ще замесна на технологията, защото сега пробвам, нали, с тази машина си пускам ефекти, да пускам ритми и такива неща, които те все пак нещата трябва да се комбинират. Да, все пак се и развиват и нормално все повече технология навлиза, дори в акустичното свирене може да се използва. Да. Ти правиш и работилници с деца и различни въркшопи. Можеш ли да ми кажеш накратко нещо за това? Ами с тези инструменти започнах да правя работилници, защото инструментът е изключително интуитивен, лесен за свирене. Реално имаш да научиш една финна моторика на пръстите, просто да оцелваш. И след това може просто да затвориш очите и да почнеш докато... Да стреляш. Дори точно да стреляш и в един момент ще почне да излизат мелодии. Ако овладееш и ритъма, т.е. ако си танцувал някакви танци, примерно не знам дали линди хоп или ръченица или да имаш някакъв ритъм, валс, който веднага сетиш, като ти кажа някакъв ритъм, да можеш да го възпроизведеш с ръце, да го изтактуваш и след това музиката тук тръгва и доста е лесен, интуитивен и терапевтичен по някакъв начин. И затова започнах да ходя по училища, детски градини, по офиси за фирми на различни места и е много интересно. Това е много зареждащо, когато никой не очаква и не е пробвал, изведнъж човек засвири и е този момент винаги много ме впечатлява и много зареждащ. Някакси го свързвам с едно, аз ако отида и някой ме научи да летя или да карам ски или нещо интересно, което никога не съм правил. Примерно съм заболекар, някой ме научи как да извада зъб супер бързо на някой, така да ми покаже, цък, и много е специфично, да. И успях да сбъдна една мечта с времето да купя повече такива инструменти, защото те са скъпи, но аз бавно продавам някакви други неща от някои машини, които не ползвам. Почнах да изчиствам някои неща и да вкарвам повече енергия тук. И така имам възможност да дам на 15 човека инструменти и да им помагам, за да свирят заедно. Да, само че с разликата, че тук има мелодия и хармония. Да. Защото в дръм съркъл има само ритъм. Само ритъм, да. Да, което също е супер. Ние правим дръм съркъли всяка сряда с Деян, дицата, които там си е вече избухване, огнено. Да, ами той има нужда от всяко нещо. Това за приспиване, другото за подскачане. Да. Добре, и за да не приспиме зрителите, ще задам един последен въпрос. Окей. Ще кажеш ли къде могат нашите зрители да чуят твоята музика и има ли някое събитие през месец март, на което би ги поканил? Ами, има много събития. Аз сега просто много странно тази година, януари-февруари, почти са пълни. По някакви 1-2 дни, което не ми се случва отново, не знам, никога не ми се случва всъщност. Март има страшно много неща. Аз ги публикувам на страницата си, тя се казва Bunnyverse Music Page и който му е интересно, може да си избере на кое да дойде, защото някои са концерти, етноконцерти, други са малко по-етно джаз, свира в някои латино стаи, другото са работилници, едното са дръм съркали, другото са хандпан работилници, третото са певчески работилници, но с тези инструменти не ги водя аз, друг човек ги води, комбинираме се и така комбинация неща има доста, които са извън София, в различни градове и сега така на Прима Виста, март месец, не, просто ще ги видят хора. Не е задължително. Да не объркам някоя дата, да. Okay. Има, добре, сетих се, в Родопите има, на 1 март започва, имаме 4 дни в Родопите, такова обучение с хандпани и то е ретрит за екстатични танци, за свирене на хандпан и за йога. Така че... Това звучи доста интересно. Супер, да, 4 дни такова. В Родопите.
Добре, много ти благодаря и И за разговора, и за музиката. Беше страхотно. И аз много благодаря, супер готина инициатива и много хубав декор и въобще е всичко чудесно. Хареса ти студиото ни? Да, супер е да гледам много интересни неща. Ами ние се надяваме, да, това беше един силен старт, благодаря. Yes. Ами, бяхте с Lampa Sessions, надяваме се да ви хареса и ще се видим отново. Може да ни следите на нашия YouTube канал Lampa Collective. Този проект е възможен благодарение на финансовата подкрепа на Национален фонд култура по програма Създаване. Благодаря ви и до скоро!